Снега свърши. Това са ми домашните домати. Те още нямат доматки, даже имам домашна ягодка. А иначе другите домати ги преди около 20 дена, 22-3 дена ги поизвадихме навънка и ето, това е домат. Да, това голямото е домат също. Всичко е домат. Тук има едно много малко доматче. Тия не са вързани и не са се счупили, но трябва да ги вързваме. Защото ето има домат. Да. Цветове валяло навсякъде. Другите домати, тук има по-сериозни домати. И другите домати. Това вдясно са само домати. А в ляво, освен доматите, има и репички, и моркови, и салати, и много бурен, разбира се. А това ми е розата. Крайслер Империал.